Българските митници имат водеща роля в Европа при задържането на фалшифицирани стоки, които водят не само до огромни загуби за изминалата година, те се оценяват на близо 16 милиарда евро, но и до загубата на работни места около 200 хиляди души. Също така, това е задържано в 678 случая и за разлика от 2002 година, когато случаите бяха повече и те бяха 742. През 2022 година артикулите бяха много по-малко. Те бяха близо 10 милиона. Фалшифицираните артикули идват у нас традиционно от Турция, Китай и Хонг-Конг. Най-често задържаните стоки през 2023 година са опаковачните материали. Над 15 милиона броя имаме задържани артикули на опаковачни материали, облекла и аксесуари. Там имаме над 1 милион и 200 хиляди броя задържани артикули. Имаме парфюми и козметика много. Там са над 320 хиляди броя. Също имаме етикети и стикери. Там имаме задържания близо 85 хиляди. Един от най-големите успехи през миналата година е свързан с задържането на опаковки и касети на една от най-големите световни фирми в производството на тонер касети. Русински митничари откриха 512 000 къса контрабандни цигари в камион на Дунав мост. Георги Георгиев заяви, че 60% от фалшифицираните стоки се задържат на граничния пункт Капитан Андреево, но също така много активно се работи и на пристанище Варна, където се разкриват много интересни случаи. Агенцията сътрудничи много активно с органите на Европейската комисия в лицето на ОЛАВ, Европейската служба за интелектуална собственост, с които се провеждат редица обучения.